Боли ли като раждаш? Най-често задавания въпрос. Здравейте! Аз съм вашата онлайн акушерка Деси Костова и съм тук, за да споделям важна информация с вас. Имам 3 деца, родени в 3 отделни бременности. Първото ми раждане беше чрез секцио, следващите 2 раждания бяха напълно естествени и натурални. Така че не само съм учила за раждането, а и самата аз имам доста личен опит. Последвайте моята страница и споделете това видео с ваша приятелка, която се бори за детенце или пък в момента вече е бременна. Благодаря ви. Страхът от болката по време на раждането е често срещано притеснение за много бъдещи майки. Много често в нашата онлайн програма за лека бременност им казвам, че ето тази книга е абсолютно задължителна. Защо? Въпреки че клетъчното хранене само по себе си не може да се справи пряко с физическата болка, свързана с раждането, реално поддържането на правилно хранене през цялата бременност може да допринесе за цялостното здраве и благополучие, като потенциално всъщност повлияе и самото преживяване на раждането. По какъв начин всъщност? Чрез това хранене ще ви осигури здрави и еластични тъкани, емоционална стабилност, в пъти по-бързо възстановяване, ако все пак се наложи секцио, ще имате повече енергия, съответно по-ефективни контракции, ще направите пренатална профилактика за коликите и облегчаване на болките при вашето все още неродено детенце. Затова тази книга е задължителна за всяка бременна, защото наистина в нея съм събрала целия си опит, натрупан от тези 3 бременности. Чао!